Да направим пак едно видео, да се види как лявата лента, не е изпреварваща лента, вижте, лента за движение си е. Хората си карат в лявата лента на дистанция един от друг, 50-60 метра горе-долу. Никой не влиза пред мене, въпреки че има 300-400 метра горе-долу. Никой на никой не сядка, никой на никой не бипка. Никой не изпреварва никого от дясно. О, един се прибрал дясно! Вау! Той е българин сигурно. Той знае правилата, всички другите не ги знаят, трябва да се връщат книжките. Ето, вижте какво се случва. Колите карат в лявата лента, ползват магистралата, нали? Когато е натварен трафика, в момента реално трафик е натоварен. Ето един Мерцедес влезе в дясно. Гаранция сега се много ще зад магистралата и затова влезе в дясната лента. Всички останали си карат в лявата лента на дистанция един от друг, грубо казано в колона. Спазват дистанция един от друг и никой няма проблем с това нещо. Ето, лявата лента си е лента за движение. Къде е проблема? Не знам. Само главите на българските шофьори е проблема. Да, малко по-надолу сега, с около 2-3-4 км. Ето, казах ли, че Мерцедес ще влезе в дясно в магистралата, точно това е стана. За 3-4 км, като падне ограничението на магистралата, тогава вече ще почнат малко по-честичко да се предират дясно. И така, ама лявата лента често е лента за движение, не само за изпреварване. Айде, успех от мене!